Здравейте! Днес ще ви покажа как да играете Лигата на ангелите, как да направите герой, какво представлява той и как се използва. Общо взето какво представлява самата игра. Така, след като сме създали вече акаунт, влизаме в Лигата на играта, превъртаме някои от сплитрите на първите срещи и така. Това в случая е нашия герой. Ще намалим музиката. Така, в случая това е нашия герой. Отгоре са дадени неговите така наречени статс. Значи това е така печалбата, която реализира по време на играта. Това са диамантите, които естествено са много ценни и за тях трябва да се доплаща в реални пари. Това е бетъл рейтинга на героя. Той определя силата на героя в последствие. Това е стамината или кръвта, както се нарича, която служи по-нататък за преодоляване на единичните тъмници. Тя може да се добавя. На този етап нашия герой има 295 от възможни 300 точки стамина. Ако искаме да добавим стамина, трябва да използваме 100 диаманта, които в момента нямаме. Но по-нататък в играта ще спечелим. Това е левела на героя. Тук се определя левела. Левелите този етап стигат до 80 левела. Това е звука, както виждате, ние го махнахме. И този квадрат е така наречения фулскрин, за да може да играем на цял екран самата игра. Естествено, разрешаваме. След като вече сме създали герой и сме влезнали в един от сървърите на Лигата на ангелите, можем да започнем с първите така изпитания, да се каже. Това е първият противник, Dark Guardian се нарича, тъмния пазител, който евентуално ние трябва да преодолеем. С този бетъл рейтинг, който имаме на този етап от 134 точки, ние ще се изправим срещу тъмния пазител. В бетъл рейтинга се формират силата на героя, която се определя от атаката, защитата и кръвта, която имаме на този етап от играта. Пристъпваме към първата битка и към първия така наречен квест да победим пазителя, тъмния пазител, и влизаме в битка. Битката се състои, тук ще дръпнем субтитрите, битката, изчакваме да зареди основният екран. Битката се състои между двамата, както виждате, всеки нанася по удар. Виждате, че на тъмния защитник бетъл рейтинга на този етап е 100, тъй като нашия е 164, ние определено го побеждаваме. След което получаваме и награда. Наградата се състои от 100 златни монети и 50 experience. След като вече сме го победили, вдигаме левел. Вече сме левел 4 на този етап от играта и идва вторият квест да победим Акаила. Натискаме върху квеста и героят ни се придвижва сам до следващия опонент. Натискаме още един път и влизаме в схватка с така нареченото чудовище, макар че повече прилича на нещо друго. Така, след влизането ни в битка, тук нашият бетъл рейтинг след вдигането на левела е формиран на 439 точки, а нейният е на 380. Тук вече виждате, че се появява и така наречения ангел-пазител, който определя също бетъл рейтинга на героя. Получихме 80 experience и 100 златни монети. Превъртаме напред, дадени и награда
и вдигаме левел с още, мисля, че 4 точки. Така, тук вече трябва да изберем даденият герой. Героите варират от мъж боец, жена боец, жена магьосник, мъж магьосник, извинявам се, мъж магьосник, жена магьосник, мъж стрелец или така наречения хънтър и жена стрелец. Избираме на този етап мъж стрелец и му добавяме име. Името, как ще се казва героя. На този етап ще го кръстим Евлоги и влизаме в сървърът на играта. Това, което виждате пред вас, е така нареченото селище на елфите. До вас има един съндък, така нареченият трежър. Отваряме го, за да преберем наградата. Това са 10 000 златни монети. Както вече виждате, в момента имаме 19 000 златни монети. Бетел рейтингът ни се е качил на 495 точки. Кръвта все още е 295 от 300. В момента вече сме левел 5. И на монитора се появяват нови икони. За всяка една от тях ще говорим по-късно. Така, в момента имаме така наречения квест, за да посетим даден елф в самото селище. Натискаме бутона върху елфа, който е отбелязан в жълто, и героят ни автоматично се придвижва до дадения обект. Ако евентуално не го натиснем, може директно върху елфа с бутон да го маркираме. Героят ще се придвижи до там автоматично. В момента, в който се срещнат и прочетете какво е написано отдолу, това са кратки истории, вече квеста сте го изпълнили. Следващия квест е да посетим Анна, която се намира малко по-отгоре. Натискаме върху нея. Пак така има кратки истории и обяснения. И след изпълняването на тези два квеста, полека-лека ние започваме да качваме опит, така наречен експириенс. Експириенса се намира долу в дясно, тази лента, дългата лента, която се състои от 9 квадрата, мисля. В тези 9 квадрата така, с цвят се отбелязват докъде сме достигнали в момента. Нашият експириенс на този етап е 80 точки от общо 390. С изпълняването на всеки квест ние качваме експириенс. С всяко качване, с всяко изпълване на лентата до края, ние качваме левел. Това е възможно на този етап, както казах по-рано, до 80 левел в играта. След като сме изпълнили тези два квеста, виждате, тук се появява бутон, в който ние трябва да отидем в храма на Луната, така наречения Temple of the Moon. Там ни предстои ново събитие, натискаме върху него и героят ни се придвижва към портата. Това е картата, в която са дадени обектите, в които героят може да влиза, така наречените тъмници или обекти с различно действие и различни герои. Натискаме Enter в момента и се придвижваме към храма на Луната. Както виждате, в момента тук пак има надписи.
И надписът, който излезна, каза, че самия ангел Ноктурна, който се казва, се присъединява към нас в битката, в следващата предстояща битка. Натискаме пак на надписа и героят ни с ангела-хранител се придвижват към следващия обект. Така. Тук получихме заплаха и влизаме в битка. В момента се изправяме срещу чудовище с бетъл рейтинг от 1780. Ние в момента сме с 605 бетъл рейтинг, така че има голяма възможност да бъдем победени. По време на битката той извиква подкрепление, така да се каже, но с подкрепата на ангела, както видяхте, нещата се разрешават в наша полза. Получихме 200 златни монети, 100 experience, който ще се отрази долу в лентата, ще видите след малко. И мисията ни е изпълнена. Получихме награда и вдигнахме левел. Завършихме квеста и се връщаме обратно в селото на елфите. След като сме победили един път чудовището, в момента виждате, можем да изтеглим дадена карта, която има определени точки, злато или по-нататък ще видите така наречените ангелски сълзи. В момента, ето ги ангелските сълзи, но в момента избрахме 1000 златни монети. Натискаме Back. Получихме награда заради изпълнената мисия. Престиж и Холи Кристал. Престижът малко по-нататък ще ви обясня за какво служи. В момента връщаме се пак към самото селище. Имаме изпълнен квест с питанката върху обекта. Натискаме върху нея. Така победихме в храма и вече сме левел 8. За изпълняването на тези квестове не се изисква голяма сложност. Както виждате, в момента вече лентата ни е на Experience 40 от общо 660 за вдигането на 9 левел. На този етап спираме до тук. Сега ще ви обясня какво представляват всъщност иконите, които са отгоре подредени. Първата икона, Login Price, тя в момента, в който я натиснем, се появява този прозорец. В него имате една лента от 1 до 7. Лентата се изпълва полека с всеки изминал ден и всяко включване в самия сървър на Лигата на ангелите. В момента, тъй като ние сме новаци, това ни е подарък от самите разработчици на играта. В момента ние можем да натиснем Collect и ще съберем наградата от това е така наречената свирка. При събирането на 7 такива ние може да синтезираме даден герой. Това са така наречените Angel Tears, ангелски сълзи, които по-натам ще ни служат за апгрейдване на ангела на по-висок левел. Това са диамантите или камъните, с които се оборудват броните на героите. Това са златните монети, в нашия случай 50 000. И това са така наречените Warsaw военни души, които по-натам ще ни трябват след преминаването на левел 40. Натискаме на този етап Collect и колекционираме всичко това на един път. При следващото ни включване
след 24 часа се обновява и това може да продължи така до 7 дена. Това е първата икона, наречена Login Price. Втората икона, която е онлайн бонус, след като я натиснем, на определено време от играта имаме бонуси, които така стават все по-хубави и по-хубави. Първият ни бонус е 3000 златни монети. Колекционираме го, след което след 2 минути, всъщност 3 минути, ще колекционираме и 6000 монети, които са така следващия бонус. Натискаме за по-късно. Третата икона е Daily Loot. Така, при натискането на Daily Loot, това е една така съществена икона, в която тук са описани задачите, които могат да се извършат от героя ни в рамките на един ден. Отдолу са точките. От 50 до 600 точки. При изпълняването на всяка една от задачите ние колекционираме точки. Devotion. В момента, в който колекционираме 50 на този етап, ако ги съберем, бутона Collect започва да свети. И тук може да преберем наградата, която ни се предоставя.